Здравейте, скъпи абонати и гости на моя кулинарен канал! Ще ви покажа как приготвям разкошна млечна питка. Трябва да призная, че това е моята любима питка. Тя е не само красива на външен вид, но и много вкусна. Ще останете очаровани. Пригответе я и я опитайте. От тук нататък често ще присъства на вашата трапеза. Тази питка е просто една приказка. Започвам като в дълбока купа изсипвам 250 мл топло прясно мляко. Добавям един белтък, една чайна лъжичка захар, 50 мл слънчогледово олио и 7 грама суха мая. Всичко това разбърквам. Тази смес не е нужно да престоява, защото прясното мляко е топло. Пресявам 450 грама бяло брашно и чайна лъжичка сол, която добавям точно в този момент. Започвам да меся на ръка. Ако имате робот, използвайте го. Става още по-бързо и още по-лесно. Замесвам меко нелепнещо тесто, като това. Оформям го на топка. Намазвам дъното и стените на дълбока купа с малко слънчогледово олио. Поставям тестото вътре. Намазвам и него. Похлупвам с капак и го оставям да втаса за около 50-60 минути, докато удвои обема си. Ето какво се получава след 50 минути. Меко тесто. Изсипвам малко брашно на плота, за да не лепне, а след това и тестото. Меся отново 1-2 минути, колкото да изкарам въздуха от него. Съвсем за кратко. Оформям на топка. Откъсвам едно парче, което ще бъде център на питката. То е с големината на яйце. Поставям в тавичка. Останалото тесто разделям на 8 равни части. Ето така, както ви показвам. Първо на 2, после пак на 2, на 2, още на 2, пак на 2 и пак на 2. Готово! Всяка част оформям на топка. Ето по този начин, така както ви показвам. Поставям в тавичката. Оформям втора топчица. И нея поставям в тавичката. Така постъпвам с останалите части от тестото, докато свърши. Подреждам всички топчици в тавичката. Поръсвам малко брашно на плота и започвам да точа.
Всяка част разточвам на кръг с диаметър около 20 см. Ето така, както ви показвам. Всички продукти за тази рецепта още веднъж подробно ще опиша в описанието на видеото. Ето, получава се кръг с диаметър около педя. А сега намазвам с краве масло. Ето така, както ви показвам. Прегъвам на две. Правя фунийка от едната страна, а след това и от другата. Ето какво се получава. Слагам в тавичка, която съм покрила с хартия за печене. Тавичката е с диаметър 24 см. Това е важно. Не използвайте по-голяма тава. Сега ще ви покажа още веднъж. Разточвам кръг с диаметър 20 см и мажа с краве масло. Прегъвам на две. Правя фунийка от едната страна, а след това и от другата. Леко притискам края и слагам в тавичката. Така постъпвам с всички части от тестото. Това е последната част. А това е тестото, което заделих в началото, за центъра на питката. Правя на топка, преплесквам и слагам по средата. Оставям питката да втаса за около 30 минути. Ето какво се получава след 30 минути. Това е един жълтък, към който добавям 2 супени лъжици вода. Обикновена вода. С тази смес намазвам питката. Още от сега се личи колко ще е вкусна. Ако не сте се абонирали за моя канал, може да го направите още сега. Натиснете и камбанката. За красота поръсвам средата с семенца. Моите са от чия. Вие може да използвате такива, каквито обичате. Например, черен или бял сусам. Изборът е ваш. Пека питката на 180 градуса и вентилатор, предварително затоплена фурна. След 25 минути се получава ето този разкош. Просто е невероятно. Горещата питка намазвам с разтопено краве масло. Става още по-вкусно. Не пропускайте тази стъпка. Маслото никога не е в повече. Красота! Ако знаете как ухае, сега ще ви покажа как изглежда отвътре. Вижте за какво става въпрос. Как се е изпекла, как изглежда. Невероятна е. Погледнете. Просто нямам думи. А сега ще ви покажа как е най-вкусно.
с масълце и шарена сол, разбира се. Няма как да се сдържа и да не опитам. Разделям се с вас съвсем доскоро. Приятен апетит!